Филмът не се препоръчва за лица под 18 годишна възраст. Случващото се днес в китайските концлагери е всъщност по-жестоко от това, което се е случвало в миналото в нацистските концлагери и в лагерите от известната система ГУЛАГ в Съветския съюз. Значи, ако искам да намеря практикуващи Фалун Гонг за детето си, мислите ли, че той може да ми помогне за това? Определено може да се намери. А тези, които използвахте преди, къде ги намерихте? От ареста или от затвора? Намираме ги от затвора. След като взехме предвид всичко по най-добрия възможен за нас начин, стигнахме до заключението, че твърденията са верни, че това изземване на органи наистина съществува. Повод за да ви разкажа тази история стана изложение на пластинирани тела в центъра на София. Посетителите не си задават въпросите откъде идват тези тела и на какви хора са принадлежали, защото самоличността им отдавна е заличена. Тяхната личност е старателно отстранена чрез това, че кожата им е одрана буквално и всички следи от тяхната идентичност документално са заличени. Ние не знаеме кое е име и кой жив човек, чия съдба стои зад този пластинат, който на нас ни се показва като експонат, като произведение на изкуството или още по-лошо като образователен модел. Особено съмнително в така наречената изложба е самия произход на телата. Твърденията на организаторите на изложбата са, че експонатите са доставени от китайски медицински институти и че хората, чието останки са изложени на такъв показ, приживе са дали съгласието си тялото им да бъде използвано за научни цели. Всичко си идва от, пак казвам, акредитирани университети в Китай, там са обработени нещата, хората са дали своето съгласие. Притежавате ли подобни документи, с които действително може да се удостовери, че експонатите са дали свое съгласие да се ползват телата им след смъртта им по начин, по който науката може да прецени? Ами да, значи нашите партньори от щатите, тъй като ние сме подизпълнител тук за България, притежават абсолютно всеки един документ. Пак казвам, те пътуват в... Ами, тъй като аз все пак отговарям за медиите и не мога да ви... не мога да ви предоставя точно в този момент тези неща. След като не представиха такива документи, възниква въпросът дали изобщо са съществували. А ето и каква информация излиза за телата покрай разследвания на журналисти от западни медии. Изнесените факти показват, че въпросните тела принадлежат на брутално убити хора в китайските затвори и арести. Според последователи, практикуващи система от физическите упражнения, наречени Фалун Гонг, известни още като Фалун Дафа, тук обаче става дума за нещо още по-зловещо. Има такава корупционна политика на насилствено отнемане на органи на тези затворени хора. Тези факти излязаха през 2005 година, бяха по-широко популяризирани. Тогава за тази изложба не се знаеше още, не беше почнала турнето и не беше започнало по цял свят, но вътрешни източници посочват, че всъщност от тези тела, които са на практикуващи Фалун Дафа, се използват и в тази изложба. Насилственото отнемане на органи в Китай се потвърждава още през 2006 година в доклад, изготвен от канадския адвокат по човешките права Дейвид Матес и от бившия главен прокурор на Канада Дейвид Килгор. Докладът се нарича "Кървава реколта". Основният извод от него е, че практикуващи Фалун Гонг, които са затварени без съд и присъда в трудово-изправителни китайски лагери, са основните недоброволни донори за трансплантации в Китай. В доклада се казва, че практикуващите са убивани в процеса на операциите по отнемане на органи или непосредствено след това. Двамата експерти достигат до тези изводи на базата на 33 доказателства. Преките доказателства са свързани с свидетели, които свидетелстват за такава практика. Те са свидетели на хора, които са
били по един или друг начин причастни към задържането на тези хора. Хора, които са наблюдавали такова нещо, хора, които са били в контакт с семейства на практикуващи Фалун Гонг. А косвените доказателства са свързани с статистиката на трансплантациите в Китай, тъй като тези органи се използват за трансплантации. През годините различни журналисти правиха различни разследвания. Имаше един западен журналист, който със скрита камера беше отишъл в китайска болница и се беше представил като пациент, който иска да му бъде направена трансплантация, но е чувал, че телата на Фалун Гонг практикуващите са много здрави и би искал от такъв донор да получи орган. И със скритата камера е записано как лекара потвърждава, че да, могат да бъдат доставени органи от Фалун Гонг практикуващи в много кратки срокове. Такава договорка също е документирана и в звукозапис от телефонен разговор между лекар и доброволец, представил се за близък на човек, който се нуждае от трансплантация. Значи, ако искам да намеря практикуващи Фалун Гонг за детето си, мислите ли, че той може да ми помогне за това? Определено може да се намери. А тези, които използвахте преди, къде ги намерихте? От ареста или от затвора? Намираме ги от затвора. От затвора, значи, всички са здрави практикуващи Фалун Гонг? Да, разбира се, ще бъде избран някой добър. Само така става, защото нещата, от които се нуждаете, имат гаранция за качество. Значи, вие ще идете в затвора да ги подберете? Да, разбира се, ще ги подберем. Но какво ще остане, ако избраният не позволи да му вземете кръв? Определено ще позволи. Как ще се съгласи? Има началници, от които се страхуват, няма нужда да се притеснявате от такива неща. Те си имат начин. Не, знам това. А знае ли този човек, че органът му ще иде за трансплантация? Ще научи ли? Не. Значи няма да му кажем за това. Ако знае, няма да позволи да му вземат кръв, нали? Да, правилно, да. Как ще го убедите, ако пита защо ще му вземат кръв, какво ще му кажете? Те си имат начин и във всеки случай не се тревожете за това. Едно от журналистическите разследвания за това, че практикуващите Фалун Гонг се използват като банка за органи, е това на американския разследващ журналист Итан Гътман. Той прави поредица от интервюта с практикували системата от упражнения Фалун Гонг, които, пребивавайки в китайските концлагери, са оцелели. Вниманието на Гътман се спира не на самите изтезания, на които били подлагани затворниците, а на лекарските прегледи и кръвните проби, които са взимани от тях. Една от тях каза нещо за физически преглед, който беше много... Канеше се да разкаже историята си, искаше да говори за изтезанията, за вярата си. Но започна да говори за прегледа и тогава я попитах, какво ти преглеждах? Каза, гледаха очите ми, наред с други неща. Запалили лампа, явно изследвали здравината на роговицата на очите й. Не правили стандартния очен преглед. Нямало следва и това, нямало светлина, нищо. Няма логика да се проверявали мозъчните функции. Доста елементи на обикновения преглед липсвали. Не проверили гениталиите й. Не гледали нищо друго. Не проверили коленете й за рефлекси, само и взели кръв, прегледали очите, опипали областта около бъбреците и направили електрокардиограма. Кръвните тестове били обширни. Взели 8 шишенца с кръв. След серия интервюта стана очевидно, че това определено се случва. След като взехме предвид всичко по най-добрия възможен за нас начин, стигнахме до заключението, че твърденията са верни, че това изземване на органи наистина съществува. Числата, разбира се, са само приблизителни, тъй като Китай не публикува такава статистика, но според нашата оценка в периода между 2000 и 2005 година са извършени 41 500 трансплантации, чието източник на органи не може да бъде обяснен по какъвто и да е друг начин. Потресаващ е факта, че голяма част от хората, попаднали в китайските концлагери, повече не излизат оттам. Факт е, че много от тези хора наистина не се завръщат. Факт е, че по отношение на много от тях има убедителни свидетелства от трети лица, че те са убити и че органите им са иззети.
и не е ясно какво е станало с телата им. Отнемането на органите се извършва в медицински бусове, за да бъде пресен орган и веднага да се достави. Излязоха дори много жестоки доказателства, че дори не използват обезболяващи, когато отнемат органа на отдаден практикува, за да си спестят от тези разходи. И също така има данни, че телата след това се изгарят, за да няма доказателства. А освен това, сега излязоха доказателства, че те се използват и за такива изложби на тела, каквито обикалят цял свят, каквато дойде и в България. А ето и малко предистория на самата изложба. Тя е организирана от американската компания Premier Exhibition със седалище в град Атланта, щата Джорджия. Първата изложба с пластинирани тела американците откриват през 2005 година в град Тампа, Флорида, въпреки забраната на щатския анатомичен борд. От 2005 година вестник New York Times и телевизия ABC излизат с множество публикации и телевизионни материали, разкриващи съществуването на черен пазар на трупове и части от Китай, откъдето Premier Exhibition се снабдява с телата. Постепенно излизат данни, че всъщност тези тела са на хора, които са затворници, измъчвани, убивани в въпросните лагери на съвестта или затвори на съвестта в Китай, където се затварят и убиват понякога с минимална идея за правосъдие противници на режима. Дисиденти, членове на религиозни общности, които не са долюбвани от Китайската комунистическа партия. След това или чрез фалшификация на документи, или под принуда подписани декларации, тези тела отиват в медицинския университет в Далян, един от основните центрове за пластинация, и след това се продават на така наречените фабрики за пластинация, които в Китай са вече десетки и които са свързани с бизнеси на западни фирми като Premier Exhibitions. През пролета на 2012 година Бо Шилай, един от върхушката на Китайската комунистическа партия, бе изненадващо разобличен в Китай, както и неговата съпруга, която е притежавала 2 фабрики за пластинация в североизточен Китай. И тогава в тези разкрития се установява, че те са използвали тела на Фалун-Гонг практикуващи. След журналистическите публикации по темата с произхода на телата, през 2008 година Американския конгрес и главния прокурор на Ню Йорк започват разследване, довело до оставката на изпълнителния директор на Premier Exhibition Арни Гелър, който заявява, че е потресен от разкритията за възможния произход на труповете. Заради тези съмнения изложбата е забранена в Канада, Франция, Израел и в много други държави. В България обаче изложбата не само, че не се забранява, но и никоя държавна институция не е взела отношение за това дали да бъде забранена. Така самите институции влизат в противоречие с българското законодателство, според което човешките останки може да бъдат използвани за научни цели само в специализирани за това учебни заведения, и то след изрично съгласие на близките на починалите. Освен това, ползването им е само за 6 месеца, след което тялото на починалия бива предавано на неговото семейство за погребение. Тоест българското законодателство не познава изключение от това правило, което означава, че всяко третиране на човешки останки по друг начин представлява нарушение на закона. Тук не става въпрос за един разрешителен режим, а наистина за ограничаващ режим. При всички положения тук имаме човешки останки. Тук нямаме някакви пластмасови изделия, нямаме нищо друго, освен едни реални човешки останки. Така че правният режим на мъртвите човешки тела изисква всяко едно пренасене на такива тела да става с определени документи, включително акт за смърт, включително документи, които индивидуализират това лице и посочват чий е този труп, кое е починалото лице, чието мъртво тяло се пренася. Едновременно с това е необходимо разрешение на определени органи, в България специално на регионалната здравна инспекция, в случаите на пренасене на трупове през границата на държавата. Но това става именно при спазване на един специализиран административно-правен режим, който е гаранция за това, че ние ще се отнасяме съответно към телата на починалите лица.
А ето какъв беше и отговор от столичната регионална здравна инспекция. Оказва се, че оттам не са издавали каквито и да е разрешителни, с които да се позволи вкарването през границата на телата от изложбата, тъй като по документи се водели експонати, а не човешки останки. Макар обаче и трупове на хора, това са експонати, специално обработени, изготвени за тази цел, и това е едно изложение, за което не е по принцип на лицензионен или разрешителен режим, така че не е необходимо да се издава какъвто и да било документ. Доколкото разбирам, от регионалната инспекция не е издавали. Не сме издавали. Просто няма задължение да искат и да получат такъв документ. При положение, че става дума за трупове, те не били трябва да бъдат квалифицирани по наредба 2 от 2011 година, която се отнася за погребенията и за пренасянето на мъртвеци. Да, разбирам за кой нормативен документ говорите, тя е въз основа на Закона на здравето, но това е норматив, който касае българските граждани, говорим за трупове на хора, български граждани, касае нашето законодателство и нашето население. В случая обаче говорим, макар и за трупове на хора, говорим за експонати. Другата институция, която по закон трябва да е отговорна за вкарването на българска територия на така наречените експонати, е Агенция Митници. Потърсихме мнението от експерт от Агенция Митници, за да разясни как оттам са допуснали вкарването на труповете от изложбата през границата ни. От прес-центъра отговориха, че вероятно експонатите са вкарани с документ наречен АТА-карнет. Въпросният документ касае предмети от експозиции и изложби, които са с временен режим на пребиваване на територията на определена страна. По силата на този документ те не подлежат на митническа проверка. По повод твърденията, че телата от изложбата са на китайски политически затворници, както и представители на отделни общности в Китай, убити за да им се отнемат органите за трансплантации, потърсихме позицията на китайското посолство. Препратиха ни към госпожа Го Фанг, отговаряща за културните въпроси. Поискахме интервю по казуса, за да се представи и позицията на китайската държавна власт. До момента не сме получили потвърждение за интервю от китайското посолство.